Новините на телевизия Шумен започват. Добър вечер, уважаеми зрители, аз съм Диана Нинчева. В началото поглед към водещите теми в емисията ни от 28 февруари. Снегът в Шуменска област достигна 50 см, пътната обстановка остава осложнена. От БЧК подпомогнаха с храна блокирани четвърти ден шофьори. Водата от язовир тича с повишена мътност. От здравната инспекция в Шумен препоръчват да не се използва за пиене. Община Шумен с награда за най-много инвестиции през 2017 година. Конкурсът се организира от Българската агенция за инвестиции. Удължават ваканцията в Шумен, четвъртък и петък са неучебни дни за училищата в общината. С заповед на кмета Любомир Христов, 1 март е обявен за неучебен. Общинската администрация изпрати искане до министъра на образованието за удължаване на ваканцията и на 2 март заради усложнената зимна обстановка. В писмото до министъра се посочва, че кметът е изчерпал правото си за обявяване на 3 неучебни за годината дни. Тежко стана през целия ден обстановката в област Шумен. Силният вятър бързо трупаше преспи, които периодично блокираха различни пътни участъци. В ранния следобед беше затворена и автомагистрала Хемус от Шумен до Варна заради намалена видимост от виелиците. Към този час няма населени места без ток и вода, няма и бедстващи хора. Четвърти ден край Шумен стоят блокирани над 70 тира. По заповед на областния управител професор Стефан Желев, шофьорите получиха хранителни пакети от Българския червен кръст. Шофьорите на тежкотоварните автомобили вече са на предела на търпението. Хванахме такси, купихме храна. Още вторник. А топлина имате ли достатъчно? Ми работя за сега. Печките на акумулаторите вече почват да издават багажи. Минус 10. И постоянно чистим, затрупваме се, чистим. Но пока проблема домой добраться. Как погода будет, как что покажет, не знаю. Четири дни са блокирани пътуващите турски граждани за Румъния и вече имат сериозни притеснения. Основно са с изтичащите срокове на работните визи и пътните винетки. Русо е проблем. Кар проблем. Да. Макина проблем. Мазот, дизел. Дизел проблем. Сук. Студено. Сук. Макина сук. Студено в машината. Свършило и горивото в резервоарите. Вече няма ли и храна. Затова с благодарност посрещнаха доброволците на БЧК, които им връчиха пакети с продукти от първа необходимост. Хляба дойде! Здрасти! Ева келде! Ева ме! Ева бе! Вечер отзвук! Ева! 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 От пътните управления в региона уверяват, че ще отворят пътищата за движение, веднага щом силният вятър спре и позволи да разчистят преспите. От полицията съобщават, че в областта са изградени 4 контролно-пропускателни пункта на 7 км, край село Пристое, край Смядово и до пътен възел Диамант. И напомнят на водачите да шофират само с гуми за зимни условия. Превозните средства да бъдат оборудвани с аптечка, триъгълник, пожарогасител и жилетка, сняг за вериги, одеяло и храна. Шофьорите да не тръгват на път, ако не са сигурни в изправността на автомобила, а автомобилите да бъдат с пълни резервуари. Пешеходците да не забравят, че при намалена видимост и снеговалеж са още по-трудно забележими. В такава ситуация е много важно при приближаващ автомобил да се напусне пътното платно. Следим и обстановката в града. Близо 50 см достигна снежната покривка в Шумен. Всички пътища в общината са проходими, но при зимни условия подчертават от общинската администрация. Остава в сила призивът да се избягват пътувания, освен ако не е крайно необходимо. Въпреки непрекъснатия снеговалеж и силен вятър, няма населени места без ток и вода в общината. Отворени за движение са и всички пътища. В областния град обаче придвижването е трудно както за пешеходци, така и за автомобили. Страшно безумие и непочистени тротуари, непочистени пътища. Имате ли наблюдение в коя част на града? Целият град, в целия град. Да не говорим за малките улички. Всички централни улици са само минали. Разходете се надолу да видите снегорините с дигнати гръбла. Били на райони и нам, какво си, нам, що си. Това нас не топли. Плащаме си данъците, вземат ни всичко, което искат, а накрая нищо. В
Вървите по пътното платно. Да, но тук няма никъде. Откъде да мога да мина? Не е почистено за пешеход? Да, така е. Къде пада ми, къде са? Тако ще няма къде. Трите почистващи фирми в града са изкарали цялата налична техника. Приоритетно поддържат основните пътни артерии и подходите до здравните заведения. По обяд се наложи да сложат вериги на машините си. За съжаление, много автомобили пречат по платното, както за работа на снегурините, така и за работа на машините, които вдигат казаните за смет. Даже в малките улички съм дал разпореждане да не минават нашите сметосъбиращи машини, тъй като 5-6 пъти вече закъсваха. За тази цел сега ще ги оборудваме и с вериги, за да може да се свършим задълженията и по сметоизвозването. Общинското предприятие строителство и благоустройство поддържа подходите към детските градини и ясли за осигуряване на достъп на деца и родители, както и за нормалното зареждане с хранителни продукти. От Български пощи съобщават, че поради влошената зимна обстановка се очакват закъснения в доставките на вътрешните и на международните пратки в близките дни. Водата от язовир Тича да не се използва за пиене, това съветват от регионалната здравна инспекция. Причината е завишена мътност. Водата от чешмите в Шумен, Велики Преслав и селата Панайот Волов, Белокопитово и Дибич да не се ползва за пиене. При пробите, изследвани вчера, експертите са отчели завишаване стойностите на показател мътност над обичайните приемливи за потребителите. Не се установяват други отклонения от здравните норми по изследваните физико-химични и микробиологични показатели. В пунктовете, от които е взета водата, е отчетено наличие на остатъчен свободен хлор, съответстващо на нормите. Засилен е контролът над дезинфекцията на водата, подавана от ВИК Шумен, съобщават още от РЗИ. Ежедневно в лабораторията на инспекцията ще се следят промените в показател мътност, остатъчен свободен хлор и микробиологичните показатели. Община Шумен получи почетна награда и кристален плакет за най-много инвестиции през 2017 година. Конкурсът се организира от Българската агенция за инвестиции за 12-та поредна година. Кметът на общината Любомир Христов благодари за наградата. В индустриалния парк са инвестирани над 80 милиона лева. Очаква се да бъдат разкрити 1200 работни места, посочи кметът. Той добави, че икономическото възраждане и индустриалното развитие на града прави Шумен един от най-добрите примери в страната за сътрудничество между централната, местната власт и бизнеса. Продължават преговорите по колективното трудово договаряне между КНСБ и работодателите от бюджетния сектор. Това каза в предаването коментарът на телевизия Шумен, областният координатор на синдикалната организация Анета Денева. По нейни думи, за миналата година достигнатият среден ръст на работните заплати е между 8 и 10%. Колективни трудови договори са подписани с ръководствата на общините Велики Преслав и Нови Пазар. В резултат са увеличени заплатите на работещите в училища, детски градини, ясли и другите звена на бюджетна издръжка. В редица предприятия, които са в индустрията, финализираха такива преговори. В Алкомет успяха да подпишат ръст на заплатите. Средният ръст през миналата година от колективното договаряне беше между 8 и 10%, което е в различно изражение спрямо средната работна заплата. До края на седмицата се очаква да бъдат финализирани преговорите за подписване на колективен трудов договор и с ръководството на община Шумен. Притеснения синдикатите имат относно постигането на споразумение с управленския екип на Шуменската многопрофилна болница. Там не съм голям оптимист, че с това ръководство ще успеем да се справим, но надявам се на разбиране от страна на ръководство. Още повече винаги аргумента са лошите икономически показатели на лечебното заведение, които в течение на една година станаха още по-лоши. Близо 9000 души членуват в най-големия синдикат в Шуменски регион, като половината са от индустриалния сектор. В момента върви разширяване на структурите. От началото на годината има учредена една нова синдикална организация, каза в заключение Анета Денева. Днес светът отбелязва денят на хората с редки болести, пациенти с такива заболявания, срещат затруднения в диагностицирането, а оттам и с финансовата помощ от държавата за лечение.
Често се изолират от обществото, затова се нуждаят и от психологическа подкрепа. За втора поредна година Шумен отбелязва Международния ден на хората с редки болести. Инициативата е на община Шумен и медицинския филиал в Шумен. Бъдещите медицински сестри раздадоха информационни материали на гражданите. Идеята на доброволците е да се привлече вниманието на обществото към проблемите на страдащите от различни редки заболявания хора и към необходимостта от подобряване на здравната култура на населението. Мотото тази година е: покажи своята рядкост, прояви своята съпричастност. И в други градове ще има такова отбелязване. Колко души са в Шумен с редки заболявания? Ами около 8 човека, които са казали, че са... Да, са съобщили, че имат редки заболявания. Защото все още няма такъв регистър. Световният ден на редките болести се отбелязва от 2008 година в последния ден на месец февруари по инициатива на Европейския съюз на пациентските организации за борба с редките болести. На този ден стотици пациентски организации и медицински специалисти организират разяснителна кампания в помощ на хората с редки заболявания. 4, 3, 2, 1! Пускаме бараните на надеждата в знак на съпричастност към хората, страдащи със редки болести. Четирима нелегални мигранти са задържани край Шумен, съобщиха от полицията. Мъжете на видима възраст между 15 и 22 години са открити в ремарке на украински тир. Вчера водачът на камиона спрял на паркинг до бензиностанция край града. Шофьорът забелязал необичайно движение в ремаркето и сигнализирал в полицията. Пристигналият екип задържал мъжете, които са казали, че са афганистански граждани. Имигрантите са без документи за самоличност. По случая е образувано досъдебно производство. Шуменските скаути изработиха мартеници за благотворителен базар. Събраните средства ще бъдат използвани за закупуване на екипировка и оборудване, необходими за лагерите. Вземете си мартенички! Благодарим! Весели празници! Красивите мартенички, момичетата и момчетата от Шуменския скаутски клуб Мадарски конник са изработили с много старание. Аз ги изработих с баба ми и мартеничките са от вълна, т.е. мартеничките, които аз предлагам. Мама правеше възлите, защото аз не мога да правя, и двете навивахме мартеничките. Облечени с скаутските униформи, в един от големите търговски центрове, децата предлагаха с усмивка червено-белите символи на пролетта, за да набавят за клуба нови палатки, въжета и посуда, необходими за заниманията по време на лагери. В навечерието на баба Марта, от името на всички скаути, 8-годишния Симеон пожела на шуменци: са живи и здрави, да не се разболяват. Изложба живопис на Тони Райчев представят в градската художествена галерия. Експозицията се реализира с финансовата подкрепа на Общинския фонд култура. Подтикнат да рисува от интереса към изкуството на своя по-голям брат, Тони Райчев казва, че се е научил да борави с четката още преди да умее да чете и пише. Заслуга за избора му на професия има и негова учителка. Беше изпратила мои рисунки в вестник Септемриче и една от рисунките беше отпечатана. Това беше за мен най-голямата радост, но тогава казах, аз ще стана художник. Основно място в творчеството си художникът отделя на пейзажа и се стреми да обедини композицията, да създаде център на картините си. Рисуването винаги е вдъхновение, то увлича и дава наслада. Така Тони Райчев описва изкуството, на което отдава живота си. Заживяваш в един общ нов мир, който ти сам си го създал. Често пъти се обичам да се осъмотявам, да застана пред картините си и да вляза в този нов свят, който аз съм създал. Тони Райчев е роден в шуменското село Кюлевча. Учи в Софийското училище за художествени занаяти. През 1963 година завършва Националната художествена гимназия. Участва в регионални и национални изложби. Има 10 самостоятелни експозиции и награди от участие в Сливен, Варна и Несебър. Yeah.
Метеорологичните условия налагат известна промяна в честването на тържествата по случай националния празник на България 3 март. Обявеното за 11 часа в събота спускане на националния трибагреник от сградата на многопрофилната болница за активно лечение няма да се състои, а причината е именно усложнената метеорологична обстановка. С какво време ще посрещнем утре празникът на пролета, 1 март, ще научите само след минути от прогнозата за времето. Красива и топла вечер ви желая!